Отборът на футболен клуб Тунджа 1915 Ямбол завърши наравно 1-1 срещу състава на Асеновец Асеновград в среща от първият кръг на пролетния дял в югоизточната футболна група. За разлика от мачът през есента, в който водеха до последните минути в резултата и позволиха изравняване, в неделя ямболските футболисти бяха в ролята на догонващи. Футболистите на Тунджа Ямбол направиха слабо първо полувреме, като позволиха на гостите да открият резултата още в 13-та минута след груба грешка в защита. До почивката отборът на Тунджа Ямбол постепенно се оттърси от напрежението, а второто полувреме беше изцяло за домакините. В 46-та минута Стоян Иванов изведе отличният в мача Светозаров и той не сгреши, като възстанови равенството. Малко по-късно от пряк свободен удар Красимир Андонов оцели гредата на Асеновец, но най-сериозен пропуск в мача направи главният съдия от Стара Загора Павел Попов. Реферът не отсъди 100% дуспа за Ямбол, като подмина и сигналите на колегата си на страничната линия. Тунджа Ямбол и Асеновец се разделиха по точка в матча, като по-доволни от равенството останаха гостите.